Здравейте, приятели! Днес ще играем на, как да го наречем, един чънк влог в Майнкрафт. Ето го моя приятел Мирчев. Здравейте! Така, тук имаме някакви айтеми. Започнахме да такова, нали, не е проблем. Едно-две дървета щупихме, спокойно. Да, той имаше толкова, да е, той има 2 дървета буквално. И едното не е още изпочупено. Да, ама да. Така. Аз го чупя, за да се Аз измъча. искам за камък. Така. Моля ви се, толкова много искам да се абонирате. Ако искате, моля ви се. Добре. Така. Направихме така, че да не си губим айтемите, защото ние сме трагични. Особено това никога не съм играл, за тъй, че ще умрем веднага, за тъй, че да. Игнорирайте, ако... тук не излиза ачивмент. Ако видя 2 диаманта в сървъра, ако има само 2 диаманта в сървъра, понеже аз виждам само 2, ще се върна. Не, ама само това. Ако видяхте, че не ми излезе ачивмента за... камък взех 2 камък преди малко, ама ги хвалих в пойда, за да не се... Аз ще взема... Да не се бори, че сме се развивали преди това. Брат, аз стоя на дървен стол, пък имам геймърски стол, брат. Те да си сложа геймърски стол. Не знам защо стоя на този стол. Като аз имам геймърски. О, така е по-удобно. Трябва ни задължително гол. Алекс, искаш ли ти дам един такъв крафтинг тейбъл, искаш ли? Чакай, само да съберем камък. Аз имам, мисля, че. Не, нямам, ама карай. Има един горе, ама аз ще дам един ейти за инвентарито ти. Добре. Само трябва да дойдеш горе. Аз събирам камък, докато не ми се щупи кирката. Все пак. Аз малко пръчки трябва да направя. Това предизвикателството ни е да станем, може би, Даймонд. Не знам, не съм сигурен, не съм гледал. Не знам дали изобщо можеш да станеш, да убиеш дракона, не съм сигурен. Сигурно не може. Къде знам, може и да има други... То ако няма лава пул, тук е невъзможно да убиеш дракона. Не, може и да има други острови, ама трябва после да видим. О, кол. Колт! Дай ми. Не, шупи ми се кирката. Ще направя крафтинг тейбъл и сега ще направя каменна кирка. Тук ще купая край, писано. Само чакам навсякъде. Тук ще купая, това е, не ми дрема. Така, да правим си каменна. Кирка купая дърт. Много съм умен. Нямам думи направо. Айрон. 2 айрон. Буквално не се очуди, т.е. буквално виждам абсолютно всичко. Да, ама виж, то няма как да има 2 диаманта, само така си видял. Сигурно има в виша и така навътре, където съм аз. Има, 100%. Колко съм навътре? Трябва ни печка, че да си направим. Газ тъпото е, ще ви кажа, съм накъл. Ще си направя един торч. Не знам дали има мобове. Сигурно има, не съм го правил на пиксло. Направих 1, 2, 3, 4, 5. Съм тук един торч. Да вижда. Аз тук нямам един ресурс. Да си го сложа. Ще ти дам нещо съвсем искрено, заповядай. Аз тук нямам брайтнес. Не, вие като дар от мен просто. Аз това тук е нямам дар фул брайтнес, трябва да си го изтегля. Това е дар от... Брат, това ще... Не бе, какво правиш? Дърта ни трябваше за ферма. Нищо карай, аре. Абе, ферма. Ей. Мога да убия. Чакай. Че да стресна малко. Опа. С малко трябва понабера. Мога да те убия, виж, обърни се. Внимавай. Аз ще направя брат да бие повече демидж спокойно. Знам. Направя ли се брат да си мъртъв? Не бе страх. Аз съм се учил с братовчет ми да кочвам. Единият ми братовчет, който е на 16. Да. Съм се учил да кочвам, той е много добър, че ме каже. Аз вече кочвам много добре. Да, забравих да ви кажа. Имам нов скин и това вече е моя оригинален скин. Повече няма да го сменя. Панта като профил. И с
Като пробвам Такова на слайм съм се учил да кочвам. Същото е много яко Аз вече. искам да ударя F5. Да, точно така. Ей, чил. Чил, Да, чил, още чил, 5 вече човек. Дай, да, още 5. чил. Не, крадец. Не ти крада Ирана. Правя си Виждам. каменна брадва. Не е страх мен. Не, видях тя. Хеча! Не, ще умра. Да, за вече не мога да те лишайте ми те. Кой казал, че ми трябват? Ами имам много айрон. Те зафяя. Да те убия. Аз ти дал в крафтинг тейбъл, ти ме убиш, защото да Ама аз имам 2 крафтинг тейбъл, не ми трябва. Нищо, един в инвентори ти, този да го оставиш и там просто. Окей, сега си крафтвам една хубава тайничка, която няма да кажа. Джумпскер! Не ме е страх, защото вече имам щит. Да. Знам, че като... Знаех, че брадвите ми така. Трябва да ми благодариш, че те убих. Това е най-хубавото нещо, което се случи от последния месец, да знаеш. Мислиш ли, че си толкова добър, ли? Еми аз ти направя Iron меч. Брат, не взимай целия айрон, бе, човек. Безпоко аз Аз съм просто са добър. кефя, аз просто са кефя. Виж, толкова аз Направи ми едни щити на мене. Да бе, ето направи си. Дай ми айрон, бе, Ето човек. ти Iron. Текст. Така. Окей, аз вече имам и меч. Мога да убия, точно така. Аз тъкмо ще аз направя щит. Еми, А кретена ме уби. Къде ми е айрона, бе, човек? Дай ми айрона. Ето го, тук падна. Защо ли? Не знам, загубил си айтемите някакси. Или е твое? И петна. Не, това е. Смисъл да изляза от тук отвънка и да видя какво има тук по-надолу. Айрон. Човек, ти си сложил тук Целият... Каква е тази реклама, бе, брат? Алекс, неусетно мина половината ваканция. Да, знам. Ужас. Тъжен съм да го чуя. Вече имам 3 айрон. Някакви тъпи блокчета. Чек, ти къде купаеш по дяволите? Пещери. Може би. Чай да видя колко надълбоко води. Не, чай да се хваля. Чакай, щях да се хваля. Така. Аз съм Каква е тази пещера, човек? някаква. Си ли чул за някаква пещера на някаква? Има редсто, има емералд, това е. Не, видях пещерата, ще отида да си. Знаеш ли какво е якото тук? Ако имаш и поне една къща на вилиджер, един вилиджер и ако при тебе спамват ли се мобове? Защото ако се спамвах, ще да е супер. Не се спамват. Май. Аз се опитвам да дойда при теб. По един много лош начин. Обаче Виж има ли един ми проблем name с памет за газ кача. Виж ли ми name тага? Не знам, аз съм малко заклещен. Не, паднах във во. Защо? Защото Спална Бог. се глупца. Как ще убия? Защото Джизъс е решил така. Защо Джиас е решил така? Вече мога да се направя. Аз си направих стълбички към пещерата, ти ще ме убиваш. Аз няма да убивам. Кажи къде намери диаманти. Просто кажи. Къде са? Чай малко. По-рано, че си намерил диаманти някъде. Да, гледай, ела. Чакай. Тук с диамантите. Сега. Само един момент. Ама искам да ми дадеш айрон кирка. Трябва да ми дадеш айрон кирка. Гледай си работата, ти си трябва да се събираш. Аз се събирам за себе си. Човек, сигурно си целият айрон си... Ами не, намерих който не е в стени. В стените. Просто Аре! навътре. Трябва да копаеш навътре. Къде са диамантите? Нямам крафтинг те. Fuck you. Дай ми айрон. Няма ти дам айрон, брат, няма ти така. Благодаря за безплатните дъски, извинявай. Падни.
Май трябваше да си използвам щита, не знам. А, не, за слабак не си струва, извиня, за слабак не си струва. О, диаманти! Чакай, трябва да... Браво е, намери диаманти, вау, браво е, човек. Браво е, браво. Тук има айрон, бе, брат. Тук има айрон, не знам. Защо ми се сърдиш? Тук буквално има айрон. Не ме бутай, моля те, наистина. Добре, да, ама трябва да взема айрона. Ето. Ето, диамант. Да, Иска да направиш айрон кирка просто, това иска. Виждаш ли тук колко айрон е? Да. Стига де, брат! Видях! Какво ме буташ? Еми за кеф. Саботаж. Не си единствения, който иска да се Ще радва. взема целия айрон и няма ти го дам. О, добре, човек, аре. Да, диамантче. Сега няма килове, просто исках малко на такива. Да и диамантите. Не! Fuck you. Къде си? Нямаме, спокойно. Мене ми няма, че мене не ме гледай. Аз те чувам. А копаеш или слагаш блокове? Ето да. Ям браво. Не, стига бе. О, виличър! Абе, не го убивай! Вилиджер! О, не, иска кофа с вода за 2 емералда. Гаси с камерите, човек. Те първо не дават нищо, второ искат много неща за нещо. Мейта так! Нинджа. Ще убия вилиджера, ако не спреш. Аз вече го убих. Не, как смеш? Как Не, смеш? убих Той ламата беше му, убих единствената ламата му. компания. Убих ламата му. Имахме емералди. Ей, давай, купувай. Гаси бандита, вече. Гаси бандита. Купи нещо, де, брат. Ако не купуваш нищо, просто умирам. Да, така. По-добре. Защо? Уби с камера. Аре, бе, брат, стига, няма се бия. Аз се ударих отведнъж и ти умря. Какво ти ме удари? Ами, брат, бях на малко, защото ти скочих от 5 км, брат. Кой искаш? Аз тия емералди мога ги взема. Е, така, хубаво. Но, брат, ти вземаш всичко и на мен. После да, нищо като не ме оставиш, ще убиваш. казваш. И после Да. знаеш какво ще ми казваш? Ами вземи си. Ми да, като ме убиваш, така става, брат. Няма ти дам. Аз не те убих, ти сега се пребил от нещо. Да, ама като ме убиваш обикновено. Добре, да, аре, нема да убивам. Дай ми всичко, дай ми всичко, дай ми всичко. Брат, не си мисли, че това работи. Работи. Само едно часовни, че трябва да ти разметна тук. Брат, разпни. Няма да проработим. Не може всички да ти правят каквото ти искаш. Трябва и ти сам да Гледал съм по филмите. по филмите. Много яко. Там дали е истинска си. Тук имаше редстоун, аз направих стълбички, а ти... Леле, майко. Аз го запълвам. Така, хубавичко да си имаме поленце, къде да не мога ме буташ. Ти айрон. Знаеш какво ще ти го взема за броничка? Той има много айрон, така или иначе. Сега ще се стреснах, че ми изкопа блока и викам, сега ще ми изкопаеш блока и ще падна в войда. Не ме би и аз не те бия, окей? Видите ли сме? Не. Трябва да ми ядеш нещо, някаква руда. Брат, ето ти. От айрон нататъка. Айрон. 1, 2, Айрон или 3. нещо друго. Така, Окей. сега. Знаеш колко много искам да екстраирам, ама няма да читвам. Сега буквално мога да екстраирам и да намеря някъде диаманти, ама... Аз мога да си няма. включа екстерия да видя дали навсякъде има диаманти. Да видя къде има диаманти просто. Не, това се брезе чит. Той на Добре. тази точка нямаше рисуват паковете, които си имал в другата точка. Аз имах брайтнес на едната.
Имаше едно зомби в пещерата. Така, добре. Мисля, че ще копая на другия остров. Да потърся ли друг остров да видя дали има? Или е само този? Ами потърси, дай потърся, ще понабера неща, после ще ти дропна. Чакай. Трябва да ги направя на слабове. Защото като ги направиш на слабове, такова, хабиш по-малко блокчета. Има ли такива слабове изобщо? Има. Буквално съм застанал като някакво спинджицо някакво. Не искаш да ме гледаш как съм застанал на стола. Окей. Вече е колко? 42 слаба. Окей, супер. Супер. Не. Ти намери ли нещо? Намери ли нещо? Хайде, да не си мислиш, че ако изобщо имаше е толкова наблизо. Сега търся. Окей, вече разбрах техниката на протата. За по-бързо. Гледам, това е просто един войт. Няма нищо. Но ще потърсим. Докато не ми Аз като не бедният човек седя тук и не знам какво прави. Iron Pick. Вече имаш Iron Pick. Не, нямам нищо да знаеш. Нищо нямам. Буквално излезе като achievement. Да видим. Няма нищо. Това е пълен скам. Аз мисля да отида да търся руди на другия остров. Значи ти си на този остров. Да, търси руди, да. Аз набирам малко редстоун и код. Редстоун да ти кажа въобще не. Ами да, XP. А и редстоун, там, ако можеш да се прави някакви отвари, какво се правиш? Добре. О, памет. Кажете в коментари. Но това е друга пещера. Същата, която бехме. Просто ще купая в стените. Ай, редстоун блоковете са яки. Редстоун торчовете са яки, да. Знаеш какво, просто ще изкопая всичкия камък, който виждам. И да видим дали ще намеря някаква руда. Аз взема малко копър да направим такова блок от Не, копър това и да вземем една циква, ако има някъде, да си направим той дет подрежда честовете. Къде подрежда честовете? Има едно като бебе... Да, бе, знам го. Ама то не подрежда честовете, то краде неща от честовете. Защото брат ми и сестра ми викат, че подрежда. Айде сега, ти са по-малко. Вземат, крадат нещата и после не си ги връщат. И като ги убиеш, пак не ти дават нещата. Значи, иска да ми кажеш, че ако влезе в някакъв публик сервер, дадем го той на някакъв, той си го сложи ако го сложим в базата, бейса просто ще умрат, нали? Да, може да вземат. Представи си на някакъв Netherite да му вземат Netherite бронята, дет си е оставил в честа за всеки случай и просто е мъртъв. Това е любимото, нали? Любимото. Абе, брат, този остров има ли нещо яко? Не. Аз си се помня Искам само за 3 секунди да се отворя X-ray. Искам да видя какво има. Не може така. Искам да видя дали има още диаманти или това е просто някакъв скам. Има само 2 диаманта на целия world. От сега откъдето гледам. Няма. Няма, това са единствените диаманти. Аз ще видя. Аз видях. Ще ми кажеш, че е 2 диаманта или 3? 2. 2 диаманта! Нищо ще изкупя. Аз гледам всеки серия сега. Леле, майко мила, ние сме на най-тъпия остров в целия свят. Ами, Алекс, да се надяваме на това да има и други острови, нали? Добре, целта не е да стане. Чакай. Това не се брои за чит. Моля ви се, не се брои. Искам само да проверя дали изобщо има други светове или само този. О, има и други светове! Има Лорден свят! О, мага, верно има други острови! Леле, аре да ходим, искаш ли? Да бе, искам. Чакай само да Само се да- върна. Съм трябва да отида горе по някакъв, не знам Бях как. на спектейта.
Само да понаберем малко къбълстоун, да понаберем къбълстоун. Давай. Не. Освен къбълстоун ни трябват много мечове, щитове и всичко. Защото има много светове. Аз видях един. Ама супер, има и други светове, то това. Ще стане полезица, супер. Ще стане полезица. Ай. Брат, не си хабим кола за копър, брат. Хаби го за айрън. Има ли друг айрън? Това ли е единствения айрън? Ай, май да, това. Ама не, май това е единствения айрън в нашия world. Да, бе, в нашия. Окей, аре да ходим на някъде. Виж, като вземеш къбълстоун, го направи на къбълстоун слаб, защото така ти дава повече къбъл. Къбълстоун слабовете са повече. Все едно даваш 3 къбълстоун и ти дава 4 слаба. Това е много добре, зато и че давай. Ние намерих малко редстоун, сега ще ушпе. Т.е. да изпека камъка, така ли? Не, т.е. просто го направи на слабове, като ги подредиш в една лента, така, в крафтинг тейбъла. В една линия. О, да, верно е, човек. От 3 А става... даже ти дава 6. От 3 става 6, става двойно повече. Да. Леле, имам 60! Аз ще се гръмна. Аз имам 2 стака. Ама ние трябва да отидем горе. Значи аз имам един крафтинг тейбъл, да вземем печката. Добре, вземай всичко. И един крафтинг тейбъл. В мене. И аз имам един крафтинг тейбъл. Аз нямам крафтинг тейбъл. Ами аз ще съм убия, за да се кача горе общо взето. Абе, не мога ли просто да спамя слабове? Самоуби се, за да се качиш горе, не? И паднах в тъпата ти дупка. Не знаеш как ще реч бетна просто, брат. Ще имам само на това слабове. Колкото се може повече. Окей, вече имам много стакове. И тук имам и някакъв друг блок мога да направя. И официално имам много стакове. Ще се самоубия. Аз тръгвам на една страна просто да... О, виждам лавата, че ходи надолу. Аз тръгвам на една страна просто и тъй. Окей. Идвай да го правиш по-широко. Упс, какво стана, че? Не дей от тук, не дей от... Да. Мисля, че Лорден света е най-редкия. Дай, аз най-бързо. Аз го правя много добре. Дай. Добре, дай. Аз ще... Когато реши да спрем, просто ще се почина. Кажи, ако видиш World. Ти строя, аз ще кажа, ако видя нещо. Давай. Точно така. Искаш ти колко айран имаш всъщност? Изпечен или не изпечен? Аз го пеках. Ти взе печката. Значи в тебе. Да, имам 11, ама ти имаш ли? Направи брони. Аз нямам. Добре, точно това ще я питам. Значи, Да. айран брони, значи. Гаси. Направи разномерно, моля те. Примерно една каска за един, една каска за другия. Ами, толкова направим 2 каски, ще стане общо взето едно. Чай, Да, направим панталони. А на мен ми трябва едната кирка, я. Не, всъщност не прави нищо. Направи кирки, те са по-важни. Защото моята кирка е почти за щупване. Аз имам една, която е почти пълна. Дай ти я дропна, ела тук. Дропвам ти. Първи стак приключи. Да стигна. Първия стак. Ето! World! Има мобове! Има зомбита. И крипари. Леле, това не го очаквах. Това е много яко. Дори не е мод, а терминус терминус нещо. Виждаш ли го World-а? Да. Буквално сякаш не го виждам. Ей там. Чакай. Представи си тук един скелет, постреля и се самоубиеш. Ще рейдж бейтна. Ма трябваше да го изчакаме. Давай, много натам ходиш, Алекс. Падна. Да, спадна вече. Те зомбите. Много настрани ходиш. Ти въобще не... Чакай. Да, нали трябва да ги насочим да влезем. Чувам вече зомбитата. Чувам ги супер добре. World е до нас.
Паяка се хвърли заради мен. Не! Опа! Има 4 крипъра! О, те гръмнаха всеки моб. Само един крипър оцеля. Има скелет. Ау, тъп скелет! Знам какво на шибания скелет, ужас. Страх ме. Проблема е, че аз не ги виждам. А не, те са някакви камуфлажни. Падай! Трябваше да си сложа full brightness. Има един това. скелет, който е сега ще се отдай просто. Трябваше да си сложа full brightness и за тоя. За тоя това. Аз съм на едно хилт, аз ще умра, то е ясно. Това ще гръмня? Ще умра. Окей. Нищо, карай, важно, че ще имаме път до там. И аз умрях това общо. Мисля, че ни трябват легла. Алекс, ти мислиш, че ни трябват легла? Ама, няма много. Нищо важно да че има и други светове. Не бързай толкова много, Александре. Тъп шибан скелет, тъп шибан скелет, тъп шибан скелет. Так. Един скелет умрял. А не, то тук се спамат все още и още мобове. Ужас! Да. Това е по първите уроди. Това беше, първия урод беше нормалния, в който трябва да се Значи ние на развием. такъв урод не можем да се справим. Не знам на Warden World ако ще направим. Или дали въобще нещо ще Там направим. има къща, брат. Там има някаква къща. Да. Не гръмна. Ние поне имаме материали, нали? Беше урал да е наш. Превзехме го. Има мобове още. Спамват се. Ти ги уби и да ходим, да се връщаме и да ходим на друга страна, ако искаш. Защо тук някакви... Абе, копай надолу, виж. Копай надолу. Може да има някакви руди. Само да не падна във вода. Добре, айде аз направих малки стълбички тук. Ще копая с Слизам теб. Ето, редстоун. Има тук. И ти реши, като по-ня кретен реши прямо надолу да копаеш. Браво, човек. Не прави стълбички. Изведнъж. О, вече спамват мобови на нашия лъра. Да, в най-добрия момент, нали? Нашия лърът е убийствен. Алекс, ти отиди, трябваш нашия При нас лъра. има ендърмени. Не, и зомбите има. Аз съм умрал, да. Окей. Тръгвам на друга посока. Изчакай ме. Паднах във Добре, вода. ти строй. Ами аз Ти паднах много във война. успеш. Така. Буквално моя път е задръстен. Тук аз какво ще направя, човек? Трябва да се самоубиеш. Пътя е задръстен. Самоубий се просто. Добре, че не си губим. Един скелет реши просто да се прибие. Тук просто реши да ме преследва и да се прибие. Окей, аз правя път на друга посока. Която просто... На която просто реши. Ти си направил пъти на друга посока, като гледам. Знам, ма тя е от отдавна. Когато видях, че викам, о, то много наблизо, а пък няма нищо. Предполагам, че съм по-наблизо от уродите. Идвай насам и кажи, ако видиш урод. И да видам. Аз ще ходя до туалетна сега, знаеш. Кога? Сега ще ходя до туалетна. Чакай. Бъди афъка. Ти строй. Добре. Така. Вижда ли се нещо? Не. Ма то още нашия урод се вижда, нали? Да. Трябва да спре той да се вижда вече. И да изхъбе поне един стак. Поне така беше миналият. Тук имам някакъв почти стак. О, ето нов world. Трябва да отидем нагоре.
някакъв по-бърз начин. Алекс, нов имам world. гениална идея. Има нов Вие- world. Нов world. Да, ама айде видеото, за да не става прекалено дълго, да... Да, бе, Ако сега това го там наричаш World, аз ще се гръмна. Една бреза и две тикви, това ли е, че? Знам. Абе, само това да лутнем, да съберем някакви работи от него и приключваме. И ще има втора част, може би утре, от други ден. Това наистина е много забавно. Ако искаш, може по-късно, нали? Ай, сега по-късно може да играем на Мега Камелеон и да качим видео, ако искат хора. На къде ходиш? Много съм зле. Дай сега само напред. Само напред. Не. Войда ли? Аха. Намери ли ми се подиграш, бе? Да. Намери ми се подиграш. Даже и така ще направя. Така ти е по-приятно. Добре. Не, виждам те как идваш, страх ме. Страх те. Нямаше да те страх, ако не ме беше направил гадно, така че. Виждал съм те няколко блокчета е така. Няколко въобще не бях ще да. Да, ще И бях. монт. Вече сме си в такава горичка. Fuck you! Не! Защо? Пандичката би. Сега на кой път? Кой е правилният път? Ето този. Добре, давай. Иди. Напред. Брат, виждам те как слагаш бокс. И не ми казвай, че са от дърт. От дърво са. Да, по-зле. Това е по-зле. Не знаеш колко съм те затрупал просто. Видях отстрани, като ме затрупваш. Аз съм по-умен от тебе. И просто ще се обиколя. Тук има две овце. Сега ще ги убия, за да ми дадат малко. Колко вълна имаш? Аз имам едно. Аз имам много, понеже ти ми открадна. И аз имаме 3 вълна вече. Мога да се направим Дай, зафяй, моята вълна е за мен. Yes. Имаш ли крафтинг тейбъл, че аз имам точно 3 дърво за една вълна? Служи. Крафтинг тейбъл нося, да. За едно лего дай. Леле, Аякс, ела тука. Влез вътре, давай, скочи вътре в дупката. Паяжина. Искам да влезеш в една паяжина, просто е ти за кеф. Добре. Не мога да крафтвам, като съм в паяжина. Стига. Няма ти дам кожата. Добре, съжалявам, аре. Добре, идвам. Аз ще... Още трябва да бия пак блокчета, защото ти си ме закопал. Пак аз нямам брадва. Долу има айрон. Да, вземи го. Че ще я падна. Брате, гаси паяжините. Да. Те не спират. Да, като ти не Мамка спираш му. също. Ще гръмна. Айде, тук съм. Къде е крафтинг тейбъла? Просто ги щупи, те се чупят бързо с меч. С меч, аз имам брат, извиняй. Ето, щупи ги. Знаеш ли какво стана? Добре. Давай, дай ми крафтингта. Дай ми крафтингта. Аз не виждам, какво е това е? Това е копър. Служи един торч и ми дай крафтинг тейбъла. Дай крафтинга! Брат, дай крафтинга. Дай ми крафтинга, иначе ще те убия. Служи го.
Ми добре, аз ще хваля вълната. Не, човек, аз тук нямам нищо спок. Имаш ли дърво? Крипър има на нашия world. Да, браво. 2 крипъра има, тук ще ни гръмнат. Да, ще Ендърмен. гръмна в главата. Ендърмен на май. Ако имаш дърво, ми го дай. Ой, не работа. Аз бия един ендърмен. Емералд. Кажи ми, че има диаманти. Трябва ми един диамант. Един. Само един. Моля те. Аз убих ендърмен и взех една перла. О, браво. Ако искаш да ме скамваш, аз ще ти избягам. Няма да скамвам, просто ми дай дърво за крафтинг тейбъл. И да си направим едно легло. И да си имаме спам по 11. Бе, чакай малко. Аз мисля това да е видеото. И приятели, това ще бъде. Аре, не, чакай, я последен world. Искаш ли? Много е забавно просто. Не. Ще направим поредица. И добре, приятели. Това е от нас. И чао. Чао.